На този етап това, което е важно, е да продължим и да бъдем съгласни върху принципите, върху механизма, приоритетите и след това да стигнем до персоналния състав. Това, което за нас е важно, е да бъдат отчетено свършеното, да имаме голяма яснота за това там, къде има забавяне, какви са причините, заедно да идентифицираме начините, за да се ускори и съответно с тази рамка да отидем и на преговори. Мисля, че следващите два дни ще бъдат ключови за преговорите. Смятам, че ще остана лично аз вярна и на правилото, че мълчанието е злато. И ми се струва, че за да си дадем шанс и преговорите да протекат в детайл, с солидна основа и с солидна посока, означава наистина да говорим по-малко, когато има нещо, наистина да бъде споделено пред всички. Действително имаме цялата основа, цялата предварителна информация, цялото разбиране както на сложността, така и на важността на процесите, които се случват в България, за да влезем конструктивно в преговори и да излезем с позитивен резултат. Така че това е, което очакваме за следващите няколко дни. Моля ви, бъдете търпеливи, защото ние имаме да свършим доста работа и аз се надявам, че тя ще бъде успешна. Макар и в различни позиции и функции, и двамата с вицепремиера Габриел сме участвали в много преговори. Това, което е важно в преговорите, е да се влезе с конкретни документи, с ясни приоритети и с желание да се постигне съгласие. Ние имаме входни документи в тези преговори, те бяха представени от двете страни. Убеден съм, че и двамата имаме желание да проведем конструктивно преговорите и това дава надежда, че ще има и положителен резултат, както казах преди това. Изказвания ще чуваме най-различни. От хора, които често си менят мнението и в рамките на едно изказване или от сутринта до вечерта, свикнали сме с това. Важното е, че преговорите няма да протекат по този начин, а точка по точка, първо ще видим къде е съгласието, къде има различие. Там, където има различие, ще търсим компромис, който е приемлив и за двете страни. Това ще бъде процеса, който аз очаквам през следващия период. Има много, много ясна ключова дума. Тя е доверие, координация и механизъм за вземане на решения. В момента, в който тези елементи са спазени и изпълнени, мисля, че ясно сме показали, че имаме общи приоритети. Сега въпросът е начина, по който се случват решенията, така да са обсъдени предварително, така добре координирани, че да не се оказваме в ситуации, в която го разбираме от медиите. Мисля, че това са много конкретни въпроси, които всеки има и конкретен отговор и за това ще послужат преговорите. Не за да те да варират за различни ситуации, за различни примери и по този начин да се напряга, да има напрежение, а по-скоро да бъдат една много солидна основа, водещ принцип, спазваш се и приноси на ясна отговорност. Ето това ще търся, когато ще отговарям и на въпросите за работата с всеки министър. Преговорите се годят между ГЕРБ, СДС и ППДБ. След като сме го заявили, трябва да го отстояваме и до края на процеса. Затова предстоят преговори. По отношение на приоритетите и времето за преговори, аз мисля, че много ясно сме показали, че когато има воля да се върви напред, когато се изслушат аргументите на всеки и има разбиране към принципната позиция и се търси това, което е добро за страната, сме показали, че можем да върши много работа за много кратко време. Затова и аз оставам с доверие. Не искам да мисля за никакви други варианти, отвъд следващите няколко дни, в които хората, които сме в преговорните екипи, сме хора, имащи опит, отстояващи ценности и принципи, имащи ясна визия за България. И смятам, че имаме всички свои шансове, излагайки си аргументите и на едната и на другата страна, да откроим стабилното механизма и начина, по който да вървим напред. Напълно споделям това, което каза вицепремиера Габриел. Трябва да направим всичко възможно през следващите няколко дни да постигнем съгласие. И както и преди съм казвал, дали е първи, дали и втори няма значение. Аз лично ще работя това да стане с първия мандат и се надявам, че това ще получи подкрепа от всякъде.